Сигнал ли заравяме тук? Добре. Боб, гърни, обаче с Боб, не спари. Така. Ето се лечи. Стабилно да стане. Какво ще гребе му направо от дупката, Боба е с лъжите си. Така. С лъжите си направо е. Тук му да затигне малко на конус. Как върви тук е закупан идеално. Няма оплас. Просто дървото идвам, тук ще иска нещо. Трябва да стигне с малко пръса. Ще фърлим отстрани малко. Да, ама изравния, че май е крива. Гривичка е. Не, пусни да видим тренджерата. Докъде ще отиде? Пусни сигнала. Заравяме сигнал. Затестой. Аз мисля, че е добре. Добре, идеално. Не, пръшки ще му сложи. Той им се чука на сметката. Това между другото мога го подаш. Да, там съм ги слагам това, нали, Иван? Ще сложиш нещо. Това не е отвори. Ще ли мотора сега? Чакай, Да. Сложи, чакай. Той тук може, не. Той виж тук има въглища. Ако няма такъв друго... Ще печем, ама после. Трябва да го издем, че тогава. Ма тя е една кола, бе! Другите са пеша, бе. Снимай, видео. Снима се, бе! Нали за отдавна е тази газа, бе? Видео, снимай. Дали ме видяха? Сега и номера. Сега, иди. Али казаха една топлина. 20. Що не каните кварталния тук на снимка? Да, го познаваме за това. Пети, бе. Ние сме гости, затова не го каним. Ние сме поканени тук за това. И кое ме покани? Един човек от този район. Айде да ви. Че трябва да имаме специална покана ли да седнем някъде? Сред природата. Поканите и бери. Заповядайте. Кой е организатор да не Заповядайте. Ами всички сме организаторите. Познавате ли се всички тук? Почти всички се познаваме. А не познати хора да са се меркали? Лица от арабски произход. Сега, значи ще ви кажа, Няма. аз съм правилният човек Происход има арабски, няма. за границата. Няма тук. Але каверал. Лека е на вас. От кога сте тук? Днеска или ли? От днеска. Да сте... Не, никой не е минал тук. Не, никой, защото те ако бяха минали, ние вече сме ги обрали, сме сели парите сега. Няма да ги чакаме. Динко право ти няма да прави. Ма той нищо не е хванал, бе. Класика е там. Динко е класика, просто... И перата, нали там, бургаски си. А много полицаи, ба. Това са цивилни коли. Няма, вие сте много... Значи ходите към Горно Ябълко, оттам минават. Нали? Аз знам. Колега на границата, Не не? не точно. Какъв апарат имаш обаче? Как моя? Помислих, че дойдеш да се заяждаш, да мога да пусна по новините, но ти пък не се заяждаш. Мен не мога да вериш такова нещо, Викам се заяжда сега и... Опит се да ме прикажеш, аз съм го снимал. И тия момчета с нас. Само се пазе. Не се опарен. Не са сирийци. Макар че приличат малко. Те и аз приличам на... Ти си, айде теб ще се скрием.
Мене може да прегътнеш, нали? Тебе ще прижали. И на най-хубавото място си. Че какво има на място? Ако тук вие ще сядате, ние... То това е КПП-то. Ще ни привал, за колко са местите. Да Дайте само малко столчета да не замериш стигнат, ма ще излизам ние. Ама чакай. Чакай, коверта е 30 лева. Чакай. От мен взима 150 лева, от тях 130 лева. Ти си богат. Те са с намаление държавни служители. Кой организира тук сега? Ние всичките. Просто решихме те да Заберем така пикниче да такова. Знаем, че за организация 50 човека трябва да са нещо такова. Ние, когато е над 50 човека, трябва да се уведоми официално. Ние сме към 15 човека сигурно. Ние разбрахме там от вашите колеги. А, не дай, плиз. Ама не, аз имам повече. Да, Метал детектив. да, Федерацията. вярно. Сега, по принцип имам право да снимам. Направо да снимаш, когато няма вас. Напротив, вие сте на работа длъжностно лице. Може да съм на работа длъжностно лице. Еми, Искам да бъда сниман, така че помоля. вие сте на работа и така не се знаете, че може да бъдете по закон сниман. Сега по-добре от мен го знаете законите. Ами не сега. Чай, пипай момчето. Той се знае закона, защото нас снима сега. Никой нищо не прави. Не може да ми направи нищо в момента. С това, дето снимам. Сега никой не се знае за нас, той към се Сега няма никакъв директно проблем. за Ако това някакъв снимане проблем, ма дърпат знаете, 100 пъти. Няма никакъв проблем към вас. Готвим си боб, там е там една голяма тенджера. Какво да снимам аз на границата, какви работи снимам, ако им ги пусна? Да се обади или да се обади на адвоката, ако трябва нещо. Не, няма. Боба, дома ли са? Боба не може да го еде това. Чакай да звънна аз на адвоката поне. Защото има ли някакъв проблем да звъни на адвоката и да няма? Никакъв проблем няма. Не съм звъняла на никой, нека да видим за какво става дума сега. Нали сега хората са дошли тук. В това няма смисъл. Какво да правиш? Не, седнали сме си, после чистим всичко, няма никакъв Не, защото проблем. идвате и ни казвате, През седмица се Обграждате събираме ли тук? някъде. като някакви престъпници, ние сме тук В на излет. Руяско, сега сме тук. нали? Мехмет, причи ми на кадъра. Мехмет Мамшо от там. Странче да си правим на различни приятел. неща. Приятели, снимай така, мен Ако има нещо, можем да никакъв проблем. съдействам, няма никакъв проблем. Казвайте, нали, дошли сте тук, ние един пием, вие сте на работа, нали? Абе, аз съм хванал повече. Аз принципно съм заместник председател на... Аз съм от управителния съвет. Ако мога да помогна с нещо, аз има съм и друг оттам. човек. Аз съм от И телевизията. оттам, и той е... Мога да помогна с нещо, нали? Вие сте на работа, кажете. Да, ако трябва проверка, Ние, карти може. ако е за лични карти, ако е за терористи, там не терористи, там иммигранти, Не няма сме никакъв. иммигранти. Смятам, че нищо лошо не правим, нали? Един пием. Колегата ви малко остров влезе, има може би от София. Сега, Ами няма сега човек. такова ми. Да не си Няма фото. разваляме. Е, ти би има вика всяка седмица. Какво сега? Е, заради такива работи. И търса сензация, бе. Нали, да съдействаме, нали? Хубаво, с организация. Давай. Стига. Няма никакъв проблем. За това така, че... А, така, снимай мене. То за тебе има. За мен няма проблем. Ама ръцете на тила, Матила ли? отзад. Нали, Той не ми е казал да ръцете, Матила и няма да го направи. Защото се говореха началниците Да. Не, движение на автомобили. То сигурно сме били ние. ами да, ние сме били. И някой наши колеги Той още да имаше, се които пазаруват там. идват, нали, някои си тръгнаха, просто минават и така. Значи, при нас е тежък ремонт. Аз мисля, че при нас е тежък, нали, по Бургаско там, нали... Той при вас е също. И По-тежък. Гьове там. Ние по-различно. Няма проблем. Каква проблем? Аз казвам, какво можем да съдействаме. това е само... Лични карти ли трябва да дам? Никакъв проблем няма. Кой искате ли шака? Ще дадем? Аз за това казвам, ако можем да съдействаме нещо, нали... Аз предполагам няма... Какво? Хващане за трафик на хора. Аз не съм. За такива работи със сигурност няма, пък вече... Вие колко сте хванали? Защото аз си ги броя. Аз си ги броя. Телевизията обаче има доста хванати.
Последния път му казаха, нали, да не ги пази. Сега може колегите там от района да не искат да се занимават. Няма проблем. Моята лична карта, кой ще бъде? Къде се? Тук съм, бе. Журналист? Снимай там нагоре, виж колко повече от нас са. Еми, Аз 35... като ви казах, че идват дозина от към нас, ти не вярваш. Еми, аз ги чаках за сада, шаха да ме сгазат. Кварталния, да се отбележиш там на снимката. Дай му снимка, ще му отбележим. Тази вечер е в интернет, бъди сигурен. Няма. Няма. Ага. Или аз ще го запазим за преди изборите малко. Да разваем кучетата. Нормална работа. Сега вижда, че колите какви са, да не са от чужда държава. Ами, нали знаеш сега, като има движение такова и в региона, като няма да... Ще вкараме Те, иммигрант. между другото, ако видиш реално, ще видиш, че има от София, от Пловдив, нали, малко да е организирано, ще стане много Ако всеки сложно, си нали? правиш работата, нямаш да е такова положение. нали, Плевен. Няма лошо. Аз радвам, че се случват такива. Радвам се, че са такова, защото е... Те не по нашия район, сега като ще върнем без къде. Сега извинявам, телевизията са долни от ръка на Бургас. Сивен Мерцедес чие? Кой? Ето Сивен Мерцедес. Защото аз съм същия такъв че На един колега, ама то много дропто с Мерцедес. и на същото място ударя. Ами не е твое. Той е с... Той е сакат. Той е сакат. Моя черен. С 10 волане. Той е сакат. Колчика нещо? Кафе нямаме. Вече сме напреднали с бирите. Кафе не пием. Кафе може да пием утре на някъде по пътя. Добър момент да поразчистя, а? Това е цялата работа. Аз мисля, че при нас е основният трафик. Курно съм. Тези яйца какви са и тук? Драго гуне. Казвам, дека има минават група на 30 човека, 40 човека минават. Тук. Кой ще влезе тук? България, кой ще прави тук? Не, бе, влизат. Трябва да мини. То бе целта да влезе тук да... Трябва да мини. Той тук да го вържиш, няма да стои. Не, Просто да стои не за той да вземе Няма човека да се изнася, бе. Кой ще го фащаш и тук ще го... И него ще го храниш. Той се изнася, да изчезва. Ами ние сме на стратегическо място. Присякохме им пътя, ли? Не сме до Германия. И не сме точно за това да се маха. Той няма да стои тук. Може бе. На мен как ми казаха? Може бе, казаха да ги връщам. Или да не им докладвам. Той да ги връщаш, пак ще се дойдат. Въпрос на време съм. Абе, така, ама не може да ги спреш. Каквото да си говорим... Нас спираха ли на времето? Него има много бакуци. Негото и нещо, бе, брат. Аз после ще ги събера. Аз после. Накрая. След малко като припадне, Накрая до ще- будилки. Я не ми снимай там буклуците. Аз точно това снимам. Да те видят хората, като си хубосни. Аз снимай нещо друго. Аз съм снимал тук. Аз ще ги събера после. Няма да оставим тук. Кокалите са от това, от И Елговския. кучето ни много са нахрани и то ни ще вече да яде. Елговския не си взе кокалите. Да. Искаш ли друга турба? Чувал, ако имаш. Торба няма да имаш работа. Чувал, ако имаш. Докторе, чувал, ако имаш там колата. Значи това... Мога да го кирчо намесен. Чай да фана хубав кадър. Няма вече, няма цънка. И то пирата се тръгна. Телефона му звъни вече 20, може и повече.
Нямам материала за нашите филми. Ма голям материал стана. Само биш Боба, нали? Няма. Който е малката тенджера? Не, голямата. Голямата стана ли? Вечера ще има музикални... Ще има. Не му ли смирива водата, бе? Да, той говори, да. Ако по станциите се чуват нещо... Не се притесняй, сега ще ме извикат пак в първо е. Проблем няма да съзнаем, тъй че... Няма да стигна това канин. Аз за това казвам, че ако можем да съдействам, нали, вие да свършиш по-бързо работа. Няма никакъв проблем за това. Там има ли време? Има. Сол има ли в голямата тенджера? Разбирам те. Сега, може би, ако беше по-голяма сбърката, нали сега преди 10 се събрахме по Бургаско, бяхме 70-80 човека, там наистина уведомихме, нямаше как. Ама просто се очакваше, че сме малко и заради това, нали, не сме такова, ама правилно, нали, все пак границата наблизо. Ама аз трябва да имам... Лимон нямаше ли? Лимон има. Аз за тук не става. За Бургас нямам документ молба, нали? И заради това, нали, защото знам, че когато са над 50 човека мероприятията, трябва да се уведомяват, няма как да се. Ние деца викат 20 човека, 25 човека да речем. Другата молба е от колата ми сега. Не, няма проблеми сега. Хората се свършат за така, ако комунно си действам. Ами това е хубаво, че не пазят. Точно, да, поне... Аз та пазя нощно време. Пазиш. Защото горе нямат коли, питай ма. Аз та пазя. Горе... Питай ги тия хора, дето са в това село, дали ги пазят. Не питай нас. Нас не трябва. Ела, аз ще разкарам по бързата да вижда какво става въпрос. Питай ги тия това село, дали се чувстват пазени. Нас снимани. Ние утре ни няма тук сме. Ние ги пазим в момента, защото виж, аз съм сложил и 30 лея вход. Аз тия 30 дена направо става. Аз не съм е дал. 10 човека, вие сте 14. Не знам, аз моите... Вие наброите ли? Чакай само да ви къде сложи. Емилия Джендова. Емилия Джендова е тя. Сега става да се без документи, направо да прибирам. Шофьорска книжка, нали имам? 24 часа. Да, викам, само да нямаш документи и направо да прибирам. Аз му взимам камерата, камерата е моя, нали? Твоя бе. Шофьорска книжка става ли? И паспорт има да си. Да. Ето. Аз съм. Още взели чечатки няма. Аз съм. Вашата? Става, докторе. Дай на мен, дай. Личната карта си я забрави. Това не е такава. Мама, ние имаме такова. Тук пиш две ракия, да ти кажа нищо не забаща. Пък ти като ги гледам, няма да да е пил по две. Аз не съм пил. Ти си... Теб нищо не така пи. Тая само за пиене, че е много хубава и оставете тази. Дай ми водата. Оставете тази, че е много хубава. Ето, Иванушка, капитанското тук ли е? Да, отдалната страна. Доктора, да не се отказал от българско гражданство. Май не ти проят това, че имаш такова. Не, аз съм си забравил това паспорт. А нали имаш гърч? Къде се ще ми? Да, ние сме свидетели, Ние сме свидетели с тебе, заедно с тебе сме. Не, те хората на Америка имаха един риболовен билет. Да. Не си издирван. Виж какъв късмет имаш, аз мой не съм отговорил за това. Осава си кой? Знаеш какво е? 3-4 да не стана. Не е 3-4, где Така? Отзад. Така? Отзад, да. Така не мога много. Да, и краката ще разтвориш малко. Нещо друго. Аз ще проверя с ръкавици с другото.
Направо холограмата е изчезнала. Бързо сформирали обаче. Да, кой знае от обяд се занимават сигурно. От един час не мога да дойда от селото. Много хубав пътя, що? То е. Що Бойко виж какъв хубаво е направил. Той за това е пътя. Аз за него не съм ходил. В магазин сигурно няма. 6 човека, като 2 на също. Вижте, тук до снимката имаше един печат и като го гледаш, така са континентите. Много хубаво беше, обаче то гледа и го какво мъсно останало. Да снимам за подозрените. Капитан, международно плаване. Ти ли ги извика? Искам да ме викате вече капитаншата. Ама трябва да ползи на мен. Колко пари иска, не знам, че сега на този. Чупи ли го? Не, Ще му платя. Колко даваш? Аз се разберем. Аз я махай от тук. Се разберем. Такъв, дето продаваш на другите стоки. Търговец, бе? Това е здраво. Евреен, бе, какво искаш? Същата работа. Преди малко беше мюсюлман, сега е евреин. Не, въртя, бе. Въртя газа и аз, бе, като БМВ на сняг. Не, това му е капитан. Аз съм жената на капитана. Капитанката. Капитаншата. Паднаха точно в... Минали капитал, те се немат. Няма проблеми. Мъжа ми е пампурджия. Щом бургаските играчи се хванаха да ходят да ги пасват, значи има ли проблем? Виж, изчезнало е. Обаче... Малко само се вижда. Така това фото живе. Не, какво да прави? Нека да видим какво ще стане. Без това нищо не става. Ще видим. Може да стане работа. Да, бе. Те тук няма да стоят. Дори е твоята карта. Тия 2 милиона. Шофьорската книжка. Половина ще е света. Това билет. Приятна работа. Като тръгваме, ще питаме селото дали са доволни от охраната на селото. С камерата ще го питаме хората, ето ги спираме. Питаме който искаш. Който искаш. Ще ги питаме дали са доволни. Имам още 2 часа да снимам. Може да изкараме цял филм. Значи е изчезнало момчето. Ще ги питам, те ще го кажеш. Нишмонята е карта. Утре сутринта ще питаме селото хората дали са доволни от това дали ги охранява. Който искаш, това ще питаме. Лека. Лека работа. Свиня началника, началника не... Сега стигаш. Когато се ги говорих с човека, когато се ги направи да голямо трафик на хора, различно коли. Мани го това трафик на хора. Трафик ще правим ние. Не. Движение на хора. Казалите им, вика, 100% има сигнала. 6 човека в селото живеят, 6 човека, това са местни. Просто вика... Сигнал, това е сигнал, бе. Ти гледа колко коли са. Вчера това е бил и днес ги два хора по-обиски, един от двамата. Или някой чоп. Чао. Докторе, пречме на кадрите, значи на финалните. Тие са дошли за 3 часа от чоп. Дай, моля. Ма аз не можах да ги снимам в началото само една кола. Лягай и ще си там да ти кажем, че